Я ще ви покажа трикове с кендама. Ето така изглежда моята кендама. Закупил съм от магазин Zen Place в Пловдив. Сега ще ви покажа най-лесните трикове с нея. Най-първия. Бикъп. Значи, сега като го закрепите отгоре на шиша, спайк, бикъп, по-голямата чашка се казва бикъп, малката бейскъп, смалкъп и най-отдолу бейскъп. И сега ще ви покажа... ще ви покажа четирите най-лесни трика с кендама. Най-първо ще започнем с бикъп. Ето. После... Смокъп. Чакайте, че не съм старка, не мога. Ето сега. За малко. Сега ще го направя. И... Сетая. Нищо не сте видяли. Така. О, ето. Смокъп. И сега отдолу. Бейскъп. Първият път. И най-трудното от всичките, четири трика. Спайк е тук на шиша. И сега ще ви покажа две комбинации. Две ще ви покажа. Набързо. Първото е бикъп, бейскъп, бикъп. Чакайте малко, че трябва да го хвана. Бикъп. Чакайте малко само. Ще така ще го направим сега. Така. Сега така. Чакайте, че трябва да се съсредоточа. Еха, оправих това преди, бе. Така. Така. Сега ще го направя. Така. Добре, това беше трика. Сега втората комбинация е...